Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Вдъхновена от така нашумелия дубайски шоколад, реших да направя нещо малко по-различно, но да включа тази прекрасна комбинация от крем от шамфастък, смесен с кадаиф. Ами, това е моето предложение. Този невероятно красив и уникално вкусен кекс с шамфастъчен крем. Вижте колко атрактивно изглежда и съм безкрайно щастлива, че успях да го приготвя и да споделя рецепта с вас, и нека директно да се захващаме за работа. Започваме като си разтопяваме масълце в една касерола. Към маслото прибавяме и захарта. Към тази смес прибавяме и яйцата, като ги прибавяме едно по едно и разбъркваме. Идва ред да прибавим смес от крем от шамфастък с кадаиф, който е готова смес, не съм я приготвила аз, и я изсипваме към яйцата и останалите продукти. Добавям и нарязани на ситно, в случая съм използвала ренде банани. Прибавям бак пулвер, малко ванилия, и съвсем малко зелена сладкарска боя, за да подсилим ефекта на шамфастъка. Накрая прибавяме и брашното, което преди това съм пресяла. И внимателно разбъркваме. Сместа е готова и сега идва ред да я изсипем в формичката, която сме си харесали и сме избрали за целта. Започвам внимателно да изсипвам. Сместа е изпълнила формичката равномерно, надявам се. И сега я слагам в предварително загрята фурна на 180 градуса и печем до готовност. Ще се видим след малко за крайния резултат и декорацията. Ето, че кексът е готов. Вижте отвън как стана един кафеникъв загар, напука се, разбира се, и отвътре вижте как се подава зелената сърцевина. Вижте колко е мек и сочен, и сега ще го оставя за известно време да се охлади и тогава всъщност ще премахна формичката, за да видим как се е получило и дали формичката си заслужава, защото това също е тест и за формичката. Ще се видим отново след малко. Ето, че моментът на истината настъпи. Не съм виждала още какво се случва отдолу. Сега ще видим заедно. Внимателно отлепям и се надявам. Невероятен е! Страхотен се е получил. Уникален. Ами, заслужава си формичката. Много е красив. Общо, чакайте, ще ми избяга кекса. Много е красив. Перфектен е. И сега единствената декорация, която искам да направя, е да го поръся съвсем леко с пудра захар, защото не искам да прекалявам и не искам да отнемам от вкуса на шамфастъка, който е достатъчно прекрасен. Така.
Тя ще попие така или иначе и няма да е толкова натрапчиво. Ами, това е днешното видео. Ето как се получи. Надявам се, че рецептата ви е харесала и ще си го приготвите и вие. Получи се наистина страхотен. Няма да крия, че вече от задната част си отчупих едно парченце и го опитах и е уникален на вкус. Много съм щастлива, че го пробвах и че споделям с вас тази рецепта. Наистина се надявам, че ще ви допадне също толкова, колкото и на мен. А формичката вече допринася за този съвършен ефект, бих казала. Много е красива, много е атрактивна, така че препоръчвам да се здобиете с такава формичка. Задължително, определено допринася за по-разнообразния вид на вашия, дори и по-традиционен кекс да направите. Само формичката ще го направи да изглежда вау! Благодаря ви отново за гледането. Не забравяйте да ме подкрепите, като харесате, коментирате видеото, като споделите и разбира се да споделите дали рецептата ви е допаднала. Много ще се радвам да чуя вашето мнение. Благодаря ви, целувам ви, прегръщам ви и до нови срещи. Да ви е сладко!